Вечер. Наистина особено времето, в което ще си говорим за Пасха. Ако трябва да бъдем абсолютно конкретни, то е време между една минала Пасха, която е за Западната църква и за юдейската общност, и една, която предстои за нас, източно-православните християни. Когато дефинирахме темата, определено си мислихме за проблематиката по какъв начин Старозаветната Пасха се изобразява или отобразява в Новозаветната. Ние не сме имали предвид нито календарни проблеми, нито календарни спорове. Това обаче доведе до една много интересна кореспонденция между мен и господин Симеонов, в която той ме заклеймява като човек, който не познава календарния проблем, или по-скоро казва за доцент Ненов, календарния проблем е запечатан с 7 печата. И аз не се смущавам от това, напротив, щастлив съм, че не ме интересува календарния проблем, защото казах на господин Симеонов, че Бог определи на небесната твърд големите тела да определят времената и оттам нататък всичко друго е човешка направа и някаква човешка битка с времето, което време касае само нас и само сега. В една друга реалност то няма да съществува. Така че категорично не искам, т.е. не че не искам, няма да се спирам на проблема за това как точно се случва, как се определя календара, дали Авив и Нисан са един и същи месец и прочее. Това, което много винаги ме интересува и съм се опитвал да разглеждам нещата винаги в този план е по какъв начин Старозаветната Пасха се случва във времето на Христос, какво кое предобразява, по какъв начин се осмислят новите реалности с идването на Христос. Защото това ни дава правото да говорим за типология, за предобрази. Това всъщност е нещо, което прави от Стария Завет Новия Завет едно общо божествено откровение. Тоест, Старозаветната Пасха в едно по-различно време, когато вече имаме Христос, се изпълни с едно по-различно съдържание. И за нас християните това е съдържанието на Пасха. Всичко едно друго, което е било преди него, е един предобраз, един символ, който всъщност има чисто подготвителен характер за това, което ще се случи. Старозаветната Пасха, каза колегата, че имаме доста свидетелства за нея, това е точно така. Това е най-големият юдейски празник и за това как той се случва, имаме много ясни описания още в Изход 12 глава. Всичко се случва в контекста на събитията, свързани с излизането на евреите от Египет. Това и вероятно е и причината този празник да бъде наречен така, защото имаме опити да се реконструира думата Пасха и обикновено се отива към спасение, излизане. Има хипотези, че това означава ходене на куц крак, т.е. бъзайки, куцукайки, вървейки на някъде. Всичко това е свързано именно с идеята, че това наистина се случва набързо, някакси без подготовка, но идеята е, че след него следва спасение, че след него следва нещо по-добро. Така че това е всъщност логиката на Пасха и тя се случва в навечерието, когато ще бъдат изтребени децата, мъжките деца в Египет. Пасхата се състои в яденето на едногодишно агне, без всякакъв недостатък, както пише Свещеното писание, с горчиви треви, с облекло подходящо за издизане, за тръгване веднага, т.е. абсолютно готови са били хората. И всяко от тези неща, които изборих, ще намерим после в Новозаветната Пасха като някакъв предобраз. Едногодишно агне без недостатък, защото по-нататък ще говорим за Христос, който беше човека без грех, без да се струши нито една негова кост. Това също е много интересно. Знаете събитията, свързани с Христос на кръста, как всъщност той е страда,
бива измъчен, но няма струшена негова кост. Тук нататък цялата идея за предобраза, символ на агнето, агнеца, който всъщност, който ядат юдеите, и горчивите треви, естествено, това е горчилка, която те са изпитали от живота си в Египет. Според някои обаче горчилката и онова, което изпитват като грях, и то в изхода през пустинята. Така иначе всички тези картини, тази за цялата образност, се ражда един различен празник. Този празник имаме кръв, имаме дърво. Това е кръвта на жертвеното животно, с което се помазват библейския текст и спонците на вратите. В един друг текст видях штурците, монел штурец, штурц, което е пак строителен термин. Това е видимата част, касата на вратата е помазана с кръв, което е знак, за да може ангела на смъртта да отмине тези къщи, защото това са били юдейските къщи. Тоест имаме дърво, имаме кръв и имаме една, как да кажа, една доста динамична ситуация, атмосфера на самото излизане, на самото избягване от Египет. Интересно е, че и до ден днешен има, това поне го пише отец професор Шерар в своята библейска археология, той твърди, че до ден днешен има една малка самарянска община, която на планината Гаризим се опитва да празнува Пасха така, както се празнували юдеите. Отварям само една скоба да обясня защо самарянска община и защо планината Гаризим. Около 8 век, след като асирийците превземат Северното царство Израел, докарват население от други места на света и това води до едно смесване на населението. Там нататък хората, които живеят на това място е Самария, започват да бъдат наричани самаряни. Самаряните в един момент започват да се интерпретират и възприемат от юдеите като култово нечисти и те започват да изграждат самостоятелно общество. Те имат претенциите да са юдеи, искат да бъдат като юдеите, работят и четат Моисеевото петокнижие, но самите те нямат по-нататък история с юдеите. Затова тяхната свещена книга е Моисеевото петокнижие, само което те имат до този момент и планината, на която те се покланят, вече не е Сион, а е Геризим. И по тази причина на планината Геризим те продължават това нещо и до ден днешен. Пак продължават със своите претенции. Между другото, цялата тази история с самарянската община е отразена в Новия Завет в беседата с самарянката, Йоан 3 глава. Затова е толкова чудно, че Христос общува с самарянка. Не, че той общува с жена, той общува с жени много, но общува с самарянка. Те са отхвърлени, те са отритнати. Това е едната и другата е причета за добрия самарян, която всички знаете. Която не звучи супер странно, защото именно този извегнатия, незвегнатия лошия, той се явява в ролята на добрия, на спасителя. Самарянци продължават до днешен да ядат Пасха по този начин и това всъщност до голяма степен ни помага да се опитаме да реконструираме самия този празник. С раждането на Пасхата в Египет това се оформи като най-големия празник и ако трябва да малко да продължим нататък, той се прилива в един друг празник, който някакси в нашата традиция е избелял като представа, но това е празник, който при евреите също е наситен с много смисъл и това е празник безквасици. Защо празник безквасици? Защото юдеите, тръгвайки на път, нямат възможност да си направят квас. Защото квас се прави с предишното брашно от предишния ден, от предишните два дена. Те, тръгвайки на път, нямат възможност да си направят този квас и ядат седмица безквасни хлябове. И трето нещо е естествено, че се свързва с така начината ечемична жертва, защото ечемик се жени една седмица преди пшеницата в Палестина и по това време обикновено се свързва с яденето на ечемичните хляба. Но така иначе това е един цикъл от празници в юдейската общност, която, казах, че няма да влизам в сферата на календара, но казваме, че почва да се празнува на 14 Авив или по-късно този месец е кръстен Нисан, т.е. на вечерието на съботата, т.е. в петък, след 18 часа горе-долу, можем да кажем, че юдеите вече празнуват Пасха. Това е и причината, по която свалят Христос от кръста в петък вечер, за да ни остане за празника на кръста. Това е нещо, което ни помага много в опита да си синхронизираме библейските събития в евангелските повествования.
Там е малко напрежение по отношение на темпоралните категории. Когато точно беше събота, беше петък, четвъртък, тайната вечеря, пасхална вечеря и така нататък, има ги такива въпроси, които възникват. И на тези въпроси се отговаряли по-лесно, когато се знаят тези детайли. Празника Пасха е толкова предпочитан, толкова обичан празник сред юдеите, че за тези, които по една или друга причина не могат да ядат Пасха със своите родственици, има така начината малка Пасха след един месец. Всеки, който в времето на Пасхата е осквернен, т.е. до космос е, до покойник, или има кръвотечение, или каквото и да е, има възможност да празнува така начината малка Пасха, заедно с слугите, които са в семейството, един месец след истинската Пасха. Много често се опитвам да провокирам студентите, като ги питам кога си апостол Петър ял Пасхата. Тоест, на другия ден, след като заловиха Христос, след като той почина на кръста, Петър ял ли е Пасха? Той отрязал ухото на войник. Тоест, смисъл, той си отцапал с кръв. Това е задължително, се третира като култова нечистота. Защото евреите имат един принцип, той се нарича Хадам Ханефеш, което значи кръвта е принципа на живот. И по тази причина кръвотечението или насапването с кръв води до оскверняване. Така че Петър, според мен, ако изобщо му е било до това да яде Пасха, той вероятно го е направил един месец след т.е. на малка Пасха. Бях в едно радиопредаване на живо, ми се включи някаква дама, която няма да забравя, че беше от Варна и няма да забравя колко пъти ме обиди в изказването си. Не съм я издирал още, но си представя за цел. Тя ми каза, вие не знаете ли, че Христос се е обядвал с Пилат предишния ден? И аз казвам, вие откъде знаете? Гледала някакво предаване по телевизията жената. И аз си казвам, това е невъзможно. Значи не Христос, никой юдей няма да отиде да обядва с Пилат, защото се оскверни. След това е като, представете си горе-долу, ние сме в Страстната седмица, и някой да ви покани на сватба или на някакъв такъв тип мероприятие. Естествено, че не е невъзможно, но за истински подготвящ се християнин за събитията, за стата и в Христия на Възкресение, някакси това не се връзва едното с другото. Пък тук става дума за Христос, все пак, нали? Не става дума за някой от нас. Всички тези неща ги говорим, разказвам ги, защото по някакъв начин трябва да придобим една представа какво представлява Пасхата за юдеите. Сега един от големите въпроси, който възниква преди да се върна после пак на Старозаветната Пасха, дали в четвъртък вечерта вечерята, тайната вечеря е била пасхална вечеря. Ама това, айде по-нататък, за да не разкъсвам текст. Връщам се на Старозаветната Пасха. Значи това е празник, който се е чества всяка година, винаги на едно и също време, винаги като спомням слизането от Египет и така нататък. И винаги по-нататък с цялата последица от събитийност, минаване през морето, водата се спира, минава Израилевия народ, водата тръгва пак и така нататък. Всичко като един голям предобраз на това, което ще се случи с идването на Христос. Тази Старозаветна Пасха е оформена до голяма степен и богослужението на юдейската синагога. Тоест, както при нас Великден и Възкресение или Рождество, сега зависимост от за която църква говорим, е централният празник, така и в юдаизма Пасха се явява централният празник и от тук нататък естествено е свързан с много други вече, да ги наречем, традиции, семейни практики, свързан с определен вид храна и прочие, но това вече е в областта на по-скоро на етнографията и на юдейската традиция, която в случая на сините се очаква толкова много. Идва времето на Христос. Идва времето на Христос и понеже християнството е, така ще го обяснявам аз, християнството е вяра в Бога, но е и свидетелство за Бога. Христос винаги избира моменти, събитията около него да се случат тогава, когато има много свидетели. Помнете си, той се роди по време на преброяването, там където бяха се събрали толкова много хора. Сега събитията около Христос трябва да се случат на Пасха, където отново се събират много хора, за да бъдат максимален брой хора да станат свидетели на това нещо.
И това не е чудно. Ако в днешно време знаете какви средства разполагаме за информация, на времето не е било така. И колкото повече хора видят нещо, по чрез разказването нататък, повече хора ще научат за това нещо. Така че този избор да се случи това нещо, този избор до голяма степен е провокиран именно това, че събитията около Христос е трябвало да бъдат видяни от повече свидетели. Христос се идва в Ерусалим с ясното знание какво ще се случи, но и да празнува Пасхата. Пасхата се оформя като един от поклонническите празници в юдаизма. Това е нещо, което трябва да споменем. Тоест всеки юдеен всеки юдеен, особено от мъжки пол, е трябвало определени дни да извършва поклонение в Ерусалимския храм. Нека не забравяме, че в това време вече имаме доста сериозна централизация на култа, т.е. имаме един Ерусалимски храм, има и на други места, където се пренасили жертви, но Ерусалимския храм е място, в което старозаветният юдеин е вярвал, че среща Бога. Защото Светая Светих стои ковчега на завета, според тяхните представи, според предобраза на храма, която е била скинията, вътре са херовимите, вътре е трона, на който стои Бог. И всъщност слизането в храма е срещата с Бог. Знаем за историята на 12-годишния Христос, който преди това е на такъв тип поклонение, и сега отново Христос в Ерусалим. Тук нататък започваме да си представяме всичко това, което се е случило с Христос и което ще оформи нашата вече новозаветна Пасха. Има доста, тук според мен е хиперболизации, колко човек е имало на Пасха. Според Йосиф Флави, мисля, че в едно от съчинението му юдейски древности наброява 3 милиона. Значи, все пак, ако някой от вас е ходил в Ерусалим и си представи стария град и се опита да набута вътре 3 милиона човека, това е абсолютно невъзможно. Обикновено се говори за 100 хиляди, 200 хиляди човека, които са събирали на Пасха да на поклонение в Ерусалимския храм. В такъв един момент идва Христос и започват събитията, свързани с Него. В четвъртък вечер, всъщност вечерята, която се организира, въпреки че в Евангелието от Матей има един много интересен разказ. Те казват учениците да отидем да подготвим Пасхата. Но нека да им привичи самата подготовка на Пасхата, не е да сложим масата, а да се подготви агнето, да се закупи, да се подготвят нещата, вероятно за петък вечер, когато наистина е Пасхата. Четвъртък вечер, това, което се случва с Христос и с Неговите ученици, с чашата вина и хляба, което се става вече предобраз на нашето, или което е всъщност основата на нашето таинство Евхаристия, е една типична култова вечеря за юдеите, но не е никакъв случай пасхална вечеря. Култова вечеря, защото там присъстват два от най-важните елемента, които са неразделна част от трапезата на юдеите. Това е виното и хляба. Значи има две неща в юдейското патриархално семейство, които са, кое може да кажем, със статут на закон. Това е пиенето от една чаша на всички, което вече в християнската традиция естествено има съвсем друг смисъл. И това се свързва с семейството. Когато бащата е произнася благослови, нека не забравяме, че в старозаветно време, ако особено вземем благословията на Яков от края на книга Битие, благословите на старозаветните патриарси са били своего рода пророчества. Те са били пожелания, но в тези пожелания се усеща някакво пророчество, свързано с този, който е благославен. Благословите Стария Завет са нещо много важно и много интересно, дори чисто граматически. Те са едни формули, които се образуват в пиене. Това е една особена граматична форма, която съдържа особен интензитет. Преди години Светия Синод беше дигнал благословението си от някакъв сайт. И аз тогава написах, че това ми е на мен абсолютно непознато и като практика, защото благословията не може да се дига. Какво значи да си дигнеш благословията и да си вземеш благословията? Този глагол съдържа в себе си
определена интензивност на енергия, която се предава. Един път дадена благословие няма как да се върне. Тоест, това не е някакъв предмет, който се разменя. Та в този смисъл, чашата, когато се пие, старейшината, той произнася някакви формули, благослови, които всъщност се явяват и като пророчески предсказания за това, което ще се случи. Същото нещо се случва и с хляба, но при преумяването на хляба, използваме тази наша стара славянска дума, при разчупването на хляба, обикновено се разказва повода за събирането. Тоест този тип култови вечери имат от една страна историята като наследство, защо се събираме, преумявам хляба и разказвам. И второ, самото пожелание или просто какво ще се случва напред. Така че в елемента с разчупването на хляба и с пиенето на виното при Христос, което прави и той каза това правете в мой спомен, се обобщава неговото учение до тогава. Аз съм хляба, аз съм вашия хляб. Това правете за мой спомен. Тук всъщност започва християнската, до голяма степен за мен тук започва голямата християнската Пасха. Защото тази част всъщност е момента, в който се утвърждава Святото Таинство и Евхаристия. Вчера водих един разговор с един германец, католик или по-скоро безбожник, който ми каза нещо, което в момента се стори малко странно, даже малко смешно, но някакси, като се замислих, може би има до някъде право, ще го споделя с вас. Следващия ден, значи вечерта бяхме на тайната вечер, сега за събитието Христос няма да се спирам на подробно, знаете какво се случи, знаете кой го предаде, знаете какво се случи с това с предателя, никога не предавайте никой. В едно предание пак бях казал, че Юда е патрон на главните счетоводители, мисля, че го казвам тук един път също, защото Юда толкова ревностно пази парите, те дори ревнуват, че се хачат пари за олио, за да се поливат лозете на спасителя. Той казва, радвайте се, докато съм тук, защото после няма на кой да се радвате. Както де, но този ман германец каза, всъщност петък ние трябва да се радваме, не трябва да сме тъжни. Сега, да, и той каза, това е така, защото Бог си изпълни обещанието и отдаде своя единороден син, да всеки, който повярва в него, да има живот вечен, Йоан. И това се случва в петък, нали? Тъжно е, това, което се случва е тъжно. Значи ние вероятно тъгуваме в петък най-вече заради постъпките на нашите човеци, които са били там, които не можаха да познаят Бога и постъпиха така. Но същевременно, ако ние сме чакали някакво обещание, това не е толкова събитието в неделя, възкресението, колкото факта, че Бог принася в жертва своя единороден син и изпълнява обещанието си. Това, че самият този син ще победи смъртта, това вече е някаква последица. И сега наистина, тук е драмата, може би и драматичното в петъка, или вече това е нашата християнска Пасха, защото в 18 часа и след предзатъмняване започва да се празнува Пасха сред юдеите. Та ние в това време, ние празнуваме нашата Пасха, като опяваме нашия Господ Христос символично в храмовете. Тук има един момент също, който е много важен и аз много съм съждал върху него. Признавам, че не съм го почел никъде, просто така си го обяснявах. Наложи ми се един път да обяснявам защо се прави литията на Разпети петък, защо се обикаля храма. Обърнете внимание, в Разпети петък се случва нещо много важно. Цялата общност, всяка една малка църква олицетворява космическата църква, Вселенската църква. Всяка една църква, общността излиза, обикаля около храма, стига до източната страна и ще четат имената на покойниците. Свършваме с четене от имената на покойниците, завъртаме, идваме и влизаме в храма. При влизане на храма четем Езекиил 37 глава, Възкресението на кости. Това е една паримия, която е класически текст, който се чете тогава. Значи, за нас християните, ние сме в Божията църква, сме и хората живите и покойниците, т.е. ние сме едно в Господа. И в този момент, най-тържественият момент, или най-тъжният момент, или най-веселият, се не знам кой каква емоция може да вложи в него, но ние в този момент трябва да сме всички заедно. И чрез тази лития, чрез това изчитане на имената на покойниците и на живите, ние каним всички да участват в това космическо шествие,
което ние за последно изпращаме нашия Господ от земята, нашия Господ Исус Христос. Така че цялата тази символика в петъчната вечер, която всъщност юдейската... Значи тук е момента, в който юдейската пасха се заменя с християнската пасха. С смъртта на Христос, на кръста, агнето, което се коли, бива заменен от Христос, който вече е предаден в жертва заради всички нас. Ако агнето има някакъв, т.е. агнето се предава в самото семейство, Христос е въобще образ на всички агнета, на всички жертви по света и там на кръста той изпълнява волята на Отца си, за да стане за нас изкупителната жертва. Имаме пак дърво, спонците на вратата, имаме пак кръв, неговата собствена кръв, която се проля. И имаме и друг белег, не закачайте тези, защото те са мои, както бяха пощадени децата в египетските, в юдейските домове в Египет, така и от тук нататък ние, които се докоснем до това дърво, до тази кръв Христова, ставаме, получаваме този печат, за да не бъдем докоснати от ангела на смъртта. Това се случва в петък вечер. Тук нататък юдейската пасха преминава в празник без квасици от събота нататък. При нас в съботата имаме един, го наречем, луфт. Това, което е интересно за събота, ако знаете се пак, да в съботата се служи Василева света литургия. 6 пъти в годината се служи Василева света литургия. Едната е в четвъртък, едната е в събота. В тази седмица. Тя е по-особена цитата литургия Василевата, поради молитвите, които са вътре, но това вече е литургическа тема. И ние започваме да чакаме възкресението на Христос. Това, което ми е също любима тема за съботата, най-пасващото четиво, четивото, което може да има зиц и млебен на немски, място в житейската ситуация, това е книгата на пророк Йона. Значи в Йона имаме това престояване в отробата на кита, тридневното, и самия Христос дава себе си като пример, като знак и казва за народа, че иска личби, и тъй както той е бил и пророк Йона е бил в отробата на кита тридневното, така и той ще бъде. С което вече на другия ден очакваме и идва Възкресението Христово. Това е новозаветната пасха. И сега, когато почнем да правим аналог и да търсим връзката между старозаветната пасха, това, което почнах, и новозаветната, имаме агне, имаме агнец, имаме дърво, имаме кръст. Дори ако щете да отидем малко по-нататък, имахме дървена змия. Спомните ли си за нея? В пустинята дигна Моисей дървена змия, която беше за спасението на човеци. Това също е предобраз на кръста Господен. Имаме кръв. Имаме и соп, ако щете, с помазването на соп на спонците, и сопова китка дават да му намокрят. На Исопова тръс е надявана гъбата, на която те намокриха устните му. Тоест, в цялата тази образност на събитията, старозаветната пасха се отразява в новозаветната пасха. Имаме виното и хляба, имаме вино и хляб тук в подготовката на пасхата. По този начин старозаветната пасха губи онзи свой смисъл, идеята за жертвеното животно, идеята, която се влага вътре като благодатствена жертва и прочее, за да бъде заменена от самият Христос. Затова ние християните вече не пренасяме кръвни жертви. Ако отворите календарчето, това е най-силният маркетингов инструмент на Светия Синод. Отзад ще видите, че пише православната свещ е онази жертва, която заменя така. Това е за да не си купувате свещи от женския пазар, затова ми го пишат в този текст. Но мисълта ми е, че това указание се гради именно върху това, че ние вече нямаме кръвна жертва. Нямаме нужда от кръвна жертва, защото се направи за нас. И вече пък от тук нататък, в неделния ден, денят, който църквата определя да се поздравяваме с Христос Воскресе, всяка една неделя е Христос Воскресен. Скоро в Богословския факултет неделя отец Сава много често ни поздравява с Христос Воскресен. Има хора, които идват за първ път в факултета и се чуват защо с Христос Воскресен сега. Защото да, Христовото Възкресение се случва в неделя. И всъщност неделя е първият ден на християнската пасха, на това ново време за нас християните. Си,
цялата тази съвкупност от символи, която се опитва да очертая в Стария Завет и в Новия Завет, може да се срещне на други места, естествено, но класическият прочит на нещата винаги се стига до там, че тези старозаветни или проявите в старозаветната Пасха, предметите, всичко, което се случва, е всъщност предобраза на новозаветната Пасха. Това е тази необходима подготовка на човека, за да разбере после новозаветната Пасха. Сега дали човек успя да разбере новозаветната Пасха и беше готов да я приеме по този начин, вероятно не. По простата причина, че виждаме ние днес, четейки свещеното писание, осъзнаваме, че хората, които една седмица преди това казваха Осана, Осана, само седмица по-късно казваха Разпни го, Разпни го, повлияни от елементарни неща, избора да пуснат Варнава, Варнава по-големия герой от Христос, от клюките и от интригите, които зародиха от Синедрона и така нататък. Чисто човешки неща. В рамките на една седмица чисто човешки неща направиха от нашия Бог, от очакваният Месия, това, което наистина не подготвише целият Стар Завет, го направиха онзи разбойник, за който бяха склонни всички да викат Разпни го, Разпни го. Не знам дали е провокация, но аз съм си мислил много често как бих реагирал, ако бях там на улиците, на улицата, когато водиха Христос към кръст. И го казвам не случайно, защото говорим си с студентите, това е нещо, което аз съм учил от моите професори. Старозаветният Бог, за него никой не си използвал характеристиката плът. Старозаветният Бог няма плът. И същевременно Христос идва и казва, аз съм въплътения Бог. И за хората от това време това вероятно е било някакъв шок. И ако ти си добре образован, добре подготвен, колкото по-добре и по-образован, толкова по-малко би повярвал, че Бог може да има плът, след като това е основна теза с цялото старозаветно откровение. И в един момент Христос идва и казва, аз съм вашия Бог, и нещата вече касаят и конкретно плътта му, естествено, и след смъртта, и възкресението, и състоянието, в което той се възкресва и прочее. Тогава вече възникна този въпрос и съвсем откровено да ви кажа, май съм щастлив, че не съм бил там, защото ще да бъде един от тези, дето щяха да викат много, сигурно най-много и най-силно Разпни го, бидейки или опитвайки се да бъдеш верен на традицията, на това, което са те учили. Но той Бог милостив знае и затова не ме откарал в това време. Не знам, мисля, че очерта горе-долу рамката, ще съм много доволен, ако въпросите ги водим по тази посока. Много е, как да кажа, ще използвам много красиво, обаче много неуместно. Много е полезна и много е необходима тази предобразност, за да разберем нашата християнската Пасха, старозаветните образи, защото те наистина са много ярки, много ясни и много дебело подчертават това, което трябва да се случи в новозаветната Пасха. Значи аз имам много такива любими, да ги наречем, преходи. Старозаветната Пасха, новозаветната Пасха, Вавилонската кула, Петдесетница. И те не са мои, това са библейски такива библейски моменти, в които трябва непременно да се разглеждат като рамка. Защото виното в живота на Христос, чудото сватба Галилейска почва с вино, живота на Христос свършва с вино. Има такива рамки, в които е добре да гледаме нещата, защото едното идва, за да дойде другото. И има някаква свързаност, която мен като библист пък много ме интересува, защото много ми харесва идеята да разглеждаме двата завета винаги заедно. Тук по форуми, по науки, по факултети се разделяме на старозаветници и новозаветници. Това е доста условно. Днес говорихме с господин Силов за една книга горе. Майсторът е да гледаш на свещеното писание като на едно, защото то е едно. Е разказано по два различни начина, защото адресатите са различни, но в крайна сметка е едно и също писмо. Затова този тип
разглеждане на свещеното писание за мен е полезно и добро. И затова пък Сандра много добре се спря на идеята да свържа Старозаветната с Новозаветната пасха. Също идеята за предобразността на Стария Завет по отношение на Новия. Стария Завет се разкрива чрез Новия, а Новия се разкрива в Стария, е казал блаженния Августин. Еми. Първо за първия коментар, да, Новозаветната пасха определено е новото начало. И наистина идеята за това, че тя ще се празнува при пълнолунието на първия месец, Нисан, 14-я ден и прочее, впоследствие за нас християните, нали, неделния ден е новия ден, първия ден, т.е. първият Божий ден. И в този смисъл така е. В двата случая става дума за ново начало. Втория въпрос е малко сложен. Дали Пасхата за евреите е нещо ново в Египет? Има една хипотеза, че не е нещо ново. Че Пасхата се корени върху една стара юдейска традиция да се яде агне, но като ние имаме на Гергьовден, примерно, да се яде агне, едногодишно агне на определена дата. Това е по-скоро за... Знаете, че един от основните елементи във всяко жертвоприношение е идеята да се създава общност. Винаги, когато има жертвоприношение, след него винаги има общо ядене. Значи евхаристия след евхаристията, пък е в нашата традиция, но в юдаизма е било така. И това ядене на едногодишно агне по особен начин е било познато. Но точно по този начин ядно, вече с ти го ядеш, готов си за път, каквото остане го изгаряш, за да не по много причини, за да не го осквири някой, за да е някой живот. Тоест, тук наистина вече една стара традиция се осмисля по един нов начин, отбелязва се по един сравнително нов начин и тя става едно ново начало. Тоест имаме една предпасха, имаме една старозаветка, пасха вече утвърдена като празник, за да може да дойде утвърдена и новозаветната пасха. Така че в една такава линия може да ги гледаме. Но не е нещо абсолютно ново в Египет. Въпреки това никъде го не го... Тоест, това са хипотези. Това са хипотези. Нямаме някакви ясни свидетелства, че има някакво предпасха. Но има такава традиция да се яде. Без дълбоко да навлизаме все пък в календарния въпрос, именно това начало в 12-та глава подсказва ли за някаква календарна промяна на форма в еврейската традиция? Не. Значи, обърнете внимание, че аз казах, че това е свързано по-късно с ечемичената жътва. Значи, това са все пак едни по-различни периоди и обикновено новата година се свързва с новата реколта. По тази причина и с новолунието. Това са двата, тук се събират двата елемента. Първо е нова реколта и ечемична и е новолуние. И по тази причина вероятно се възприема като ново време, като първия месец. Но специално в еврейски календар има става много промени. Самите имена на месеца почват да се сменят, подредът да им почва да се сменя, така нататък. Нормално те се променят място на живеене постоянно, т.е. ако едното място в важния период е почва в един период, в един момент, на друго място би почвало в друг. Динамика на обстоятелството. Да, абсолютно. Да, въпроси са на разповядане. Ами аз имам два въпроса. Не, прекалявате. Единия е, апостол Павел има едни думи за очистете стария квас, за да бъдете ново тесто, както сте безквасни. Изобщо тази тема за безквасния хляб и пасха и тайната вечеря, чували сме различни обяснения, но тя се повива като въпрос от гледна точка на западната традиция, в западната църква, а там, да речем, причастието е с безквасен хляб. При нас не е така. Може ли да кажем нещо повече за този квасен и безквасен хляб? Защо изобщо този образ на квасния хляб дори се споменава на няколко места? И другия ми въпрос е как може да си представяме, че първите християни, ранните християни са празнували след Христовото възкресение Пасха и изобщо други юдейски празници. Има предвид, продължили ли са под някаква форма да празнуват
празниците на юдаизма. Юдеите? Да. Или християните? Много по-кръстни. Първи въпрос с квасът е доста сложен. Вече ме питате и за глутена нещо. Там ще става точно. Гучивите три. Рукола. Сега, за кваса. Естествено, че думите на апостол Павел са много, много красиви и те показват много ясна и много проста представа. Махаме стария квас, първо сме безквасни, идва новия квас и от нас става нещо ново. Тая мисъл не е различна. Христос казва, бъдете хитри като змии. Змията е толкова хитра и толкова думата мъдра, мехокаме. Хакаме е еврейската дума, печатна форма, мехокаме е практически грамотна, сръчна. Змията е толкова сръчна, че успява да намери онова тясно място, през което да мине и да излезе нова твар оттатък, съвлечена от старата си кожа. Това са почти паралелни текстове или паралелни идеи, което винаги съдържа едно много просто нещо. Пречиства се, ставаш нов човек и започваш наново. Всички те са предобраз на тайнството кръщение. И историята с кваса, и историята с змията, и минаването през мъртво море, което заля и уби греха, а остана новият човек или новия свят, излезе от другата страна и продължи напредъка. Напредъка това са различни метафорични изрази за свързане с това нещо. Квасът е нещо, което е позабравено, или поне беше позабравено сред нас, поради появата на маята, знаете много добре. Но така е, че квасът, както може да бъде нещо добро, така може да бъде и нещо не чак толкова добро, когато остарее, когато почне да придобива един много кисел характер, което може да доведе до превтасване на тестото, което вече хлябът е така нататък. Така че квасът, както и с всички други неща, трябва да бъде много умерен. Всякакъв хляб и как се пречистяват християните днес, това е една много, много широка тема. Знаете за хостите в католическата църква, за квасения хляб, неквасения хляб, безквасения хляб, какъв точно тип хляб е. Аз напоследък ми се иска да участвам в една дискусия за това дали причастието може да бъде правено с черен хляб и така нататък. Има един много важен момент. Всичко друго е в въпрос на интерпретации. Значи, казах ви преди малко, в жертвата, старозаветната жертва, има един основен елемент. Това е, че тя е свързана винаги с консумация в общество, зараждане на общество. И вторият елемент е, в жертвата на Бог се пренася само най-доброто. Затова, примерно в старозаветните жертви е изключено млякото, оцета, това са продукти, които се развалят. За нас, за тогавашния човек, най-доброто е било определено зърно от определена култура, в него е вид смляно, направено брашно и така нататък. От тук нататък, сега в наше време, може да правим всякакви интерпретации с хляба, с който се пречистяваме. Нормално да е безквасен хляб, защото ако се върне на Розоветната Пасха, от Пасха вече се яде безквасен хляб. На самата Пасха, вероятно, хлябът е бил безквасен. Дали ама в четвъртък вечерта е тайната вечер. И дали хлябът тогава е бил безквасен, най-вероятно е бил за последен път квасен. Тук имам различни интерпретации. Много скоро водихме такъв спор, такъв дебат. Ако си позволяваме волности по отношение на хляба, какъв хляб да използваме, то утре ще почнем да си позволяваме волности по отношение на виното, какво вино да използваме, защото път трябва да е червен. Значи, ние вярваме, че това е се пресъществява в кръвта Христова. А то виното може да е розе, може да е бяло, може да е всяко. Няма никакво значение. Ако казваме за хлябът е важно, няма значение какъв е хляба, важно да има печат отгоре на Христос, то и за виното може да кажем същото. Но всички тези наши волности, според мен, биха довели до едно доста сериозно неконтролируемо разнообразие, което надали е полезно за църквата. Имайки преди, че все пак църквата е една доста стройна организация и именно като такава оцелява. Какви празници празнували юдеите? Естествено, че са продължили да се празнуват празници юдейски. Ранната християнска общност е юдейска.
знаете, проблема е с обрязването, което се ражда на първия на Апостолския събор и така нататък. И ако правим, че това са 50-те години, колкото и да избъркам календара, вероятно 15 години след събитията около Христос, неговите наследници са продължили да водят този начин на живот. Факта, че те на 50-ница се събират и се случва слизането на Светия Дух, нали? Тоест, как да кажа, новата църква, новородената църква не измества автоматично синагогата. Напротив, имаме много празници, които протичат, дори ако трябва да бъдем абсолютно откровени, освен празничният цикъл, практики в самата църква са дълбоко вкоренени в християнството и до ден днешен. Ето, идеята за кръвта, кой не може да прави постове и да не прави постове. Кога жената свърши женското, в нея може да прави постове. Затова свещеника, че не трябва да има, не трябва да има недък и прочее. Това са си неща, които са дълбоко вкоренени в култовата чистота на юдаизма. И те съществуват до ден днешен в християнската традиция. И голяма част от празниците също, просто 50-ница, един такъв, само започват с течение на времето да бъдат обличени в съвсем друг тип съдържание. Сега не говоря за новите юдейски празници. Ханука и прочие, те вече нямат нищо общо с християнството. Тук един слушател пита, защо в еврейските празници е имало празник на деня на безпасните хлябове. Именно, той не е един, седмица. Това е седмица. Това е от 15 до 21 Нисан. Еми, ако предположим, че изходът от Египет е трябвало поне седмица да избягат, да дръпнат, да вземат някаква предена, те в това време не са имали възможност да квасат. Затова е за тези безквасни хляба. Сега, другия, значи, само винаги с тази идея тръгвам. Никога не бива да напускаме представата за онзи свят, какво представлява хляба тогава изобщо. Това не е нашия хляб. Нали? Те са едни като палачинки, които има, казва се, танур, техните печки. Те са едни такива изидани, само когато са обаче номади, вече не са изидани, вероятно са по някакъв начин са ги правили с камъни. Те нагряват камък или път по него парченца тесто, които като се изпечат, се отлепят и падат долу в огъня и те ги събират и това е хляба. Нали? Не си представяме нощови с месене с... и така нататък. Няма. Това е някакъв тип изпечено тесто буквално. Други въпроси от залата? Да, заповядайте. Това е останало време да продължим темата. Каква е връзката между Новозаветната Света Троица и Старозаветната Света Троица, която Авраам е посрещал? Де да знае. Това Не, темата е много интересна. Тук ще се позволя обаче един кратък езиков увод. За да стигна до идеята. Значи първо, Стоян Златоус има една много красива фраза, че Бог снизхожда спрямо нашите немощи и ни съобщава нещата такива, които можем да ги възприемем. Ако ние днес имаме представа от ток, от енергия, имаме представа от това, че има неща, които ние ги виждаме, ги усещаме като вълни, съответно човек не е имал такива представи и трябва да работи с доста първични представи. От една страна, от друга страна, представете, всички народи около вас са политеистични и ти трябва да изградиш тезата за един Бог в три лица, без да даваш възможност на хората ти да се изкушават от всичко останало. Защото те имат 15 Бога, не имат 65, дори ти имат еди колко си, и трябва да имаш един Бог в три лица. В този смисъл в библейския вестник има един трик, т.е. се нарича множествено величествено число. Думата Бог в еврейски език е в множествено число, Елохим. А глагола, който върви с него, е винаги в трето лице единствено число. Това е един нонсенс спрямо нашата граматика. Множествено число подлог, единствено число глагол. Така говорят горе-долу сега в момента владиците. Ние като решихме така, там че говорят в първо лице множествено число. А в текстът е подлог множествено число, глагол в единствено число. Според някои това е първият намек, че в този Бог, който е в множествено число, а действа винаги като единствено число, че има някаква странна множественост, която обаче винаги се възприема като едно цяло. И има два текста в целия Стар Завет, които са различни. Там е
Бог е в множествено число, изказуемото е в множествено число. Единият е да направим човек по наш образ и подобие, което е малко не затруднява, защото една от хипотезите е Бог общува в себе си и говори в себе си, но между трите ипостаси. Трите ипостаси си говорят, бе да направим човека като наш, по наш образ и подобие. И затова в сътворяването на човека съществува хипотезата, че участват и трите лица на Святата Троица. И другият такъв текст е в Вавилонската кула, да слезем, казвал Бог, да слезат по кулата и да видим какво правят човеците долу, пак първо лице множествено число. Иначе във всички други форми Бог е множествено число, глагол в единствено число. Това е първият намек за съществуването на множественост в Бога. Естествено, че е много недостъпен, естествено, че е много труден, защото ако беше нещо много просто, тогава, пак повтарям, изкушението да се създаде идеята за някаква полилатрия или многобожественост, или политеизъм, би било много силно. Така че това е идеята за тази проява на, т.е. за това разбиране на Святата Троица. И има още един текст, който обикновено цитираме, съм малко внимателен с него, но Исаия 6 глава 6 стих, чули сте го по време на богослужението, Святата Литургия, свят, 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 Господ Бог Саваот. Това троично повтаряне на свят, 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 някой възприема, че е указание за троичността на Бога. Сега, но тук трябва да сме малко внимателни, защото пък в юдейската традиция всяко нещо, което се повтаря по два или три пъти, засилва неговия смисъл. Истина, истина ви казвам. Казвам, като сами намин глаголю вам. Тоест, това е вече чисто езиков прием, от който не непременно може да извадим извода, тук става дума за Света Троица, но може наистина да потърсим такъв тип, такъв тип указания, да го кажем, защото ако поначално говорим за разкази от битие, идеята вече Света Троица за съществуващия Бог продължава и в Исаия започва да придобива малко по-различни измерения. И имаме вече свят, свят, Бог Саваот, имаме страдащият раб, Господин 52, 53, т.е. идеята за един Бог трансцендентен, който ще стане в един момент иманентен, той ще стои при нас да живее с нас, почва да се прокрадва вече като идея. Така че Старозаветната Троица е много трудно разбираема и самата и подготовка е трудна. Но Заветната Света Троица вече са събитията, които са свързани с кръщаването на кръщаването на Исус Христос, Петдесетница и прочие, това са вече указания доста по-ясни за нас и доста по-прегледни за нас за усещането за вярата в един троичен Бог. И само да завърша въпроса ви, за мен, в опита ми да си изяснявам за мен Света Троица, най-много ми харесва изказването, всички го познавате, вероятно, че го знаете, изказването на св. Константин Кирил, който казва, сравнява Света Троица със Слънцето. Както през Слънцето има една видима част, има една топлина, която усещаме, и една светлина, която виждаме, т.е. три характеристики на едно и също тяло, така и идеята за Света Троица. За мен това е от човешка гледна точка най-постижимото обяснение за новозаветната света. Т.е. за Света Троица, тя не е новозаветна. Що се отнася до Старозаветната Троица, която посреща Авраам? Обърнете внимание, тя обикновено се изобразява под формата на трима ангели. Но нека да не забравяме, че във времето на Авраам Бог се представя още като Бог на отците. Той е пряк участник в живота на патриарсите. Бог се позволява по всякакъв начин да участва в техния живот и в случаят при Авраам се е появил просто с трите си лица в три различни ангели. Нещо, което ние човеците от нашето време, надали някъде, някой ще има радостта да се случи с нас. Просто Авраам е бил, да го кажем, простичко на ти с Бога. Те са били приятели. Благодаря ви. Други въпроси от залата? Интернет? За деня Йом Кипур. Йом Кипур. Йом Кипур или празника на очищението, на ковчег на завета двете дъски отгоре се наричат кипорет. Това е женска форма на дъските. Тя дъска е в български език и женски. И на Йом Кипур, този празник,
първосвещеника влиза и има достъп до ковчега на завета и толкова много кади, че понеже вярва, че Бог седи на ковчега на завета, толкова много кади, за да не види Бога в очи в очи. И първосвещеническите одежи завършват отдолу, имат камбанки и нарови, камбанките дрънкат. И в това време се знае, че Бог вътре, че първосвещеника кади и хората коленичат отвънка. Превърлете се веднага към предосвещената литургия. Звънчето вътре и вън какво правим. Тоест, затова ви казах за връзката между църквата и синагогата. Важен момент за юдеите в този е, че това е единственият случай, в който се споменава Божието име. Първосвещеникът има право на Йом Кипър да каже под мостак, така под сурдинка Яхве, Божието име, защото иначе той е забранено, а той трябва да го прави, за да не го забрави, за да може да го предаде на следващия първосвещеник. Това е един много интересен момент в Йом Кипър. Иначе празник на очищение, там имаме един Азазел, един козел, който, върху който пренасят греховете си и го пускат в пустинята. Що го пускат в пустинята? Защото ако го пуснат някъде наблизо, някой може да го убие и да изде козела, по начин ще изде греховете на съгражданите, съседните там. Така че тук имаме много, но този празник вече го нямаме в християнската традиция. Йом Кипур не съществува. Йом Кипур е празник, на който пак се чете книгата на пророк Йона. Днеска за днес става дума вече два пъти, но тя е книга, която се чете на Йом Кипур. Пак във връзка с покаянието, с очистването на Йона в водата, след страданията и така нататък. А всъщност, въпросът беше от интернет, аз гледам колегата. Сега, както казах, има опити самаряните да празнуват така, както го пише. Сега, самото описание обаче много често е толкова обобщено, че надали детайли, но агнето трябва да е едногодишно, да е без недостатък, да е мъжко, тревите трябва да са гочиви, трябва човек да... Сега, естествено, какво значи на времето да си готов за път, означава магарето да е оседлано, багажа да е натварен, сега такива неща, вероятно на Пасха никой не се събира багажа и с надойде да го разтвари пак, нали? Съвсем другия контекст, на който се случват нещата. Но като цяло идеята си остава категорично. Значи самаряните имат едно, казвам, и самаряните имат самаританското петокнижие, една книга, която е също толкова важна, колкото всички други библейски текстове. Тя е един от най-старите, т.е. един от текстите, които е най-близък до прототипа. В науката се бележи, няма как да напиша, но едно като Ш, ако видите нещо такова, да знаете, това е един вид сигнатурата на самарянското петокнижие. И в него те претендират да имат по-старото знание, отколкото това, което... Защото самаряните казват, те като отказаха от нас, промениха писанието. Значи това напрежението там е взаимно. Така че може би самаряните правят и нещо друго, което вероятно в тази книга е, може да има допълнително, но нямам представа. Но като цяло горе-долу нещата се придържат. И оттам и традицията и в нашата на Пасха да яде магния. То горе-долу нещата се свързват. Сега за горчивите треви. Точък толкова треви няма в една част, не? Но категорично каквито и да са били, те наистина идеята е било да го учи много, защото много им е бил горчив живота в Египет. Така че нямам представа какви може да са, но един пилин вероятно, който е навсякъде вирее като троск от вермута. А сега отчетох при отец професор Шиваров, който между другото е добър познавач на юдаизма, защото той е в Стара София живял с такива хора. Той разказва за едни пастети, които се правят, някакви добавки други, които са пак с... Т.е. вече не става дума за треви, а за нещо като сосове, като добавки към храната, които са с горчив вкус. Но не знам точно какво има предвид. Въпреки, че излизам така, като ще трябва да знам всички ястия, тези съм ги пропуснал.